Представям ви апарат за водородно почистване на нагари от двигатели HHO, произведен от HHO България, модел CC15. Това е последната ни разработка. В момента провеждаме водородно почистване на автомобил Jeep Hyundai с дизелов двигател. Процедурата тече вече около 30 минути, сега ще видим на таймера. Ето в момента производството на газ в бойлерите виждаме. Кое е интересното в новия модел на апарата за водородно почистване или Carbon Cleaning? Виждате между двата дисплея, вляво е дисплея, който показва какво количество газ произвежда в момента апарата, 14,5, а най-вдясно е дисплея, който показва, това е таймера, който показва какво е оставащото време фактически до края на процедурата. В средата виждате, сме поставили нов екран, който сменя информация на всеки 8 секунди. Сега в момента ни показва 29,1 градуса. Това е температурата на клетката към момента. Тук ми показва дата, час и ми показва, че днес апарата е работил 50 минути и 31 секунди. Ето на този екран отново показваме дата и час и показваме колко време е работил апарата този месец. Той е работил 4 часа. Тук е името на апарата. Апаратът се казва HHO България и може да бъде достъпен през Wi-Fi. Отдолу беше написана паролата от 1 до 8. Тук ни показва какво е нивото на Wi-Fi сигнала. В случая мрежата, която използваме, се нарича Android AP. Какво прави? Той отново се върна т.е. температурата на клетката. Каква е идеята на този тъй наречен Data Logger? Този Data Logger събира информация за това колко е работила машината, в колко часа е стартирана, кога е изключена и ни дава съответно окрупнени някакви резултати за работното време за дена, за работното време за месеца. Това е с цел по-добър контрол. Ето до апарата, до този логър може да бъде достъпен през Wi-Fi, през най-обикновен компютър. Като изберете неговия номер и това тук е IP адреса през вътрешната мрежа, IP адреса, на който отговаря нашия логър, на екрана ви се отваря ето тази информация. Ние виждаме, че Data Logger, т.е. апарата е работил при последното зареждане на екрана 46 минути и 11 секунди. Мрежата, към която е конектнат, се нарича Android AP. Виждаме, че е конектнат към интернет в момента апарата и изпраща информация на уебсайт, който по-късно ще ви покажа. Отдолу от трите минута, които са в синьо-лилав цвят, можем да конфигурираме устройството. Ето ще ви покажа тук, като натиснете първата настройка, ви се отваря фактически от тук може да настроите мрежата, към която интернет мрежата, към която би трябвало да се свърже евентуално устройството. Тук в случая нашата мрежа се казва Android AP. Отгоре е служебна информация за вътрешен IP адрес и за фактически това към коя мрежа е вързан в момента и виждате отдолу силата на сигнала на мрежата. Връщаме се към началната страница. На втория ред, фактически като натиснем това меню, ние можем да програмираме по определен начин, да нанесем, да кръстим по определен начин нашето устройство. Ето в случая то се казва HHO България. Тук може да напишете ваше име, вашето име, което на вас ви харесва. Отдолу е парола, която ви бихте си избрали. Ние ползваме такава производствена парола от 1 до 8. Ето тук. Тук може да напишете името на фирмата, в случая Hydrogen Technologies, това е нашата фирма, фирмата производител.
и отдолу мястото, където работи апарата. В случая ние сме го кръстили H2 Station, така се нарича мястото, където работи. И тук на колко време може да промените, на колко време да евентуално да качва данни на сайта. При всеки 10 минути той се свързва с нашия сайт и фактически изпраща информация. Връщаме се отново на първата страничка, а тук сега ни в момента гледаме, се намираме вътре в самия логър, в самото устройство. Ето тук са записите, които са направени. Ето на датата 5-7 месец 2018 година в 13 часа и 41 минути ние сме включили апарата, дали сме старт и да кажем до момента той е работил приблизително около 36 минути. Тук виждате отдолу други записи, ние сме тествали апаратурата и фактически тук ви казва, ето имаме дата, имаме час, имаме старт-стоп. Вътре в софтуера има заложена и опция в случай на интервенция от страна на лице, на което не е позволено, се изписва в червено и думичката отворен капак. Това показва, че някой се е мъчил нещо да манипулира апарата. Така. Какво представлява сайта ни? Ето в интернет вие може да следите работата на апарата. Ето в различните дни този апарат е работил различно време. На 26 юни е работил 4 часа и 53 минути. На следващия ден е работил 1 час и 5 минути. Ето днес до момента апарата е работил 19 минути. Това е било при последното включване, при включването на компютъра. Ето сега презареждам страничката и всъщност информацията на 19-та минута всъщност нашия сайт е получил информация последно. Тук отдолу виждаме събитията, можем да си избираме време, за което искаме да ни бъде направен отчета. Ето в случая, примерно, той по подразбиране винаги показва последните 30 дни. Да видим какво се е случвало с нашия апарат през последните 30 дни. Ето тук ние сме си правили разни проби. В случая на 25-6 месец, 10 часа и 6 минути е отворен капака на електронното устройство. Т.е. някой може да се е мъчил нещо да манипулира. След това е затворен капака. Виждате даден е старт, стоп. Ето различни събития се отбелязват. Така. Тук най-в лявата колона фактически са датите. В средната колонка е събитието, което се е случило в дена и часа. Ето тук най-вдясно е сумарно времето, в което е работил апарата. Ето нека да отидем в края на периода. Ето това са записи от днескашния ден. Така. Ето започнали сме днеска, сме пуснали апарата в 12 часа и 54 минути и сме тествали разни негови функции за по 10, 12, 13, 15 секунди и така нататък работа. И ето го последния старт, който сме дали в 13 часа и 41 минути е даден последния старт и апарата в момента работи. Отново дисплея, на който тук що се показва екрана с месечното работно време. 4 часа и 8 минути. Ето това е името на устройството. То се вижда в интернет пространството, в интернет мрежата като мрежа, като HHO България. Тук е силата на сигнала. Виждате медиум, средно качество на сигнал на Wi-Fi сигнал и мрежата се казва Android API. Ето виждате клетката ни е вдигнала температура от 29 градуса на 30,4 градуса. Така. За днес апарата е работил до сега 58 минути и 31 секунди. Отново имаме нов екран, с който показва месечното време.
Доколкото знам, за първи път в света се предлага апарат, който може да бъде достъпен от интернет, да бъде наблюдавана работата му, да има защити, за да бъдат предотвратени злоупотреби. Една изключително интересна функция, която пропуснах да опиша. Апарата може да бъде спиран дистанционно през интернет. Ако апарата е поставен да работи някъде и някой трябва да ви плаща някакви отчисления, да кажем за това, че е ползван апарата, ето от това меню задай временно ограничение, може да зададете време, в което дата и час, в която апарата може да бъде фактически изключен. И тук съответно се дава запис. Ето едно временно ограничение. Като дойде деня, датата и часа, които фактически е зададено това ограничение, апарата ще спре. И ще бъде блокиран и до момента, до който вие не достъпите отново през интернет апарата и не запуснете, не разрешите, той не може да тръгне. Ето още веднъж как изглежда вебсайта. Ето това са времената в различните дни. Ето на 3 юли е работил 1 час, на 4 юли е работил 3 часа. Тук информацията ще бъде променена след като изключим апарата. Ето отново времената. Тук е отваряна и затваряна електронната част, т.е. някой се е интересувал какво има вътре в апарата. Това може да обърне внимание на собственика на апарата, че да кажем работника прави някаква интервенция и се мъчи да го лъжи. Ето отново последния старт, който сме дали в 14 часа и 41 минути. Ето остават още около 2 минути до края на процедурата. Отново апарат CC15, апарат за водородно почистване на двигатели. Ще припомня още веднъж органите на управление. Ето on-off бутона, от който се включва. Отгоре има манометър, който показва работното налягане. 14,5, това е количество газ, който ние произвеждаме. Към момента, ето от тук се регулира това количество. Ето максимум е 15 литра в минута. Отдолу е, както казах, HHO газ, копчето, черния бутон регулирате количество газ, бутон старт-стоп. Отгоре е дисплея, който ни дава информация, да кажем в момента показва 31 градуса температура на клетката, дневното работно време, до него оставащото работно време, ето оставане около 1 минута. След малко ще чуем сигнал, който ще подаде таймера. Ето тук в момента, ето с това копче, фактически настрояме таймера. Ето, имаме в момента звуков сигнал, процедурата е приключена и апарата ни показва в какво състояние е количеството електролит. Ето в случая имаме нормален количество на електролит. За да стартираме нова процедура, изключваме с бутона стоп.